Ученици и гости, химн на Република България. Треньори и спортни деятели. Добър ден и добре дошли на тържественото, на тържеството за обявяване на 10-те най-добри спортисти на спортно училище Георги Менковски за 2013 година. Изминалата 2013 година е специална в историята на първото в страната спортно училище, защото на 28 ноември ние отпразнувахме неговия 45 годишен юбилей. Училището ни е с богати традиции в изграждането на успешни състезатели, защото той е дал на България двама олимпийски шампиони, един вице-олимпийски шампион, 15 участници в олимпийски игри, 29 световни шампиони, 34 европейски шампиони, 274 медалисти от европейски и световни първенства. Традицията продължава и днес. Гости на тържественото награждаване са господин Стефан Петков, заместник кмет на община Плевен. Госпожа Габриела Савева, главен експерт в отдел други дейности и образованието. Госпожа Даниела Бачовска, началник отдел инспектиране и организационно-методическа дейност в Регионалния инспекторат на образованието. Господин Огнян Пешев, Регионалния инспекторат по образование. Председатели на спортни клубове в града, спортни деятели, журналисти и учители. Господин Светослав Кузов, областен експерт на Министерството на младежта и спорта. А сега давам думата на нашия директор, господин Петър Георгиев. Уважаеми гости, уважаеми колеги, скъпи ученици, днес за 11-ти пореден път в нашето училище традиционно се награждават 10-те най-добри спортисти, отличили се с най-високи спортни постижения през изминалата 2013-та година. Щастлив повод днес е да наградим и 6 от заслужилите треньори, които са работили в нашето училище и техните състезатели са постигнали най-високи резултати на олимпийски, световни и европейски първенства. Искам да приветствам всички призьори и да им пожелая нови успехи и все така твърдо да защитават името на нашето училище, името на нашия славен патрон. Поздравителен адрес от министъра на младежта и спорта ще прочете господин Светослав Топузов.
Министерството на младежта и спорта, до преподавателите и учениците на село Георги Бенковски, град Плевен. Уважаеми преподаватели, скъпи ученици, с вълнение и радост ви поздравявам по повод приключването на една успешна спортна година за вас и награждаването на най-добрите спортисти във вашето училище за 2013 година. Спортните резултати през миналата година показват, че вие продължавате добрата традиция да допринасяте създаването на резерва на спортисти, които по-нататък ще имат своето развитие във високия спорт. Извоюваните от вас титли и медали от световни, европейски и балкански първенства са доказателство за това и ни дават вяра, че ще продължавате да ни радвате и в бъдеще със своите успехи. Пожелавам ви да сте здрави, да се учите добре и да отстоявате своите позиции в учението и спорта и през новата 2014 година. Уважаеми преподаватели, десетилетия наред вие съхранявате и развивате традицията на българския спортен дух, възпитавате добродетелни хора и отлични спортисти и напълно оправдавате името си на истинско европейско училище. Медалите и постиженията на спортистите, излезли от училището, са доказателство и за преданния труд и уменията на вашите треньори. Пожелавам ви нови успехи в отговорните ви професии и удовлетворение от постигнатите цели. Нека и в бъдеще да сме партньори и да развиваме заедно спорта в България. Професор, доктор на философските науки Мариана Георгиева, министър на младежта и спорта. Приветствие ще поднесе господин Стефан Петков, заместник кмет на община Плевен. Уважаеми господин Георгиев, уважаеми преподаватели и ученици, имам удоволствието да поздравя всички вас с церемонията за тържествено награждаване на 10-те най-добри спортисти за 2013 година. Удовлетворен съм, че по традиция заслужено прозвание ще получат най-талантливите, упорити и амбициозни спортисти, които с постиженията си отстояват добрите традиции и престижа на Плевенското спортно училище. Победите на нашите състезатели винаги са били повод за гордост и основателен символ в усилията ни за развитието на спортовете в нашия град. Убеден съм, че с предстоящото обновяване на базата на учебното заведение, то ще получи своята достойна визия, предоставяйки модерни и съвременни условия за различните спортове и привличайки все повече млади хора. Приемете пожелатели за здраве, кураж за нови спортни победи, енергия да бъдете сред първите. На добър час! По традиция, в началото на новата календарна година, спортно училище Георги Бенковски ще увеличи 10-те най-добри свои състезатели и най-перспективни спортисти за предходната 2013 година. Церемонията по награждаването им ще се проведе за 11-ти пореден път. Кандидатурите бяха 38, а номинации за влизане в десетката получиха 30 състезатели от различни видове спорт. В избора участваха всички треньори по вид спорт, а награждаването ще се осъществи по азбучен ред. Всеки спортист мечтае да е на върха, да стигне все по-далеч и все по-високо. Нужни са не само мечти и упоритост, за да полетиш, трябва да скочиш. Ще започнем награждаването с името на Антуан Чи Ван, специално скокове на батут, треньор Тони Лусек, клуб скокове на батут Спартак с президент Ивайло Лазаров. Антуан се класира на световното първенство на 25-то място индивидуално и на 17-то място синхрон, световна купа второ място, държавно първенство синхрон първо място, 17-18 годишни. Нека Антуан заповяда. Президентът на клуба за връчване на почетни грамоти за постигнати високи спортни резултати. Следващото отличие е за представител на спорта, който е съчетание на красота и сложност, събрани в един танц, доказващ, че успехът е 1% талант
и 99% труд. Спортът е акробатика, а състезателят е Валери Серафимов с треньор, Галя Паралийска, спортът е акробатика, тренер с президент Ана Билзин. Второ място – многобой. Второ място – темпова комбинация. Второ място – баланс на първенството за Световната купа. Трето място – многобой. Четвърто място – баланс. Пето място – темпова комбинация на европейското първенство. Моля да заповядат треньора на Валери и президента на клуба. Следващия спорт, който има представител десетката, натоварва и развива мускулатурата на цялото тяло, развива физическата сила, стремежа за пълен синхрон, координацията и екипността. Вероятно за това повече от 100 години училищата, колежите и университетите активно стимулират младите хора да тренират креване. Отличен в десетката е Виктор Ерминов, академично креване, треньор Олга Лазарова, гребен клуб Буря, президент Поля Иванова. Първо място държавно първенство Аргумента, второ място държавно първенство Четворка, трето място държавно първенство Двойка, първо място държавно отборно Четворка, трето място Двойка, първо място отборно. Моля да заповядат треньора на Виктор и президентът на клуба. Тренира един от най-древните спортове, в които се демонстрира сила и физически техники, чрез които състезателят печели. Този олимпийски спорт възпитава, калява и укрепва волевите качества. Международната федерация на този спорт членуват 180 държави. Този спорт е борба, а отличието печели момиче. Емия Танасова с треньор Красимир Димитров. Спортът е това е спорта с президент Володя Волков. Първо и трето място на държавното първенство. Моля да заповядат треньора на Еми и президента на клуба. Според статистиката, практикуващите следващия спорт по целия свят са 50 милиона. Спортът възпитава принципи на поведение в конкретна обстановка, тренира самообладанието, създава умения за справяне в трудни ситуации, учи на себеотдаване. Спортът е карате, а следващите намерили място в десетката са Кристиан Петракев, карате шотокан с треньор Маринела Петрова, спортен клуб карате Спартак Плевен с президент Милена Кирникова. Първо място световно отборно микс, трето място световна купа, второ място световна купа, трето място държавно първенство, трето място държавно отборно. Моля да заповядат треньорът на Кристиан и президентът на клуба. Другото отличение е Никола Грозев, карате до треньор Илия Илиев. Първо място – национално първенство Комите. Първо място – национална група е Комите. Моля да заповядат треньора на Никола и президента на клуба. Третият представител на този спорт е Петър Петров, карате шотокан с треньор Маринела Петрова, спортен клуб карате Спартак Плевен с президент Милена Кирникова. Второ място световно първенство Комите, второ място държавно отборно Комите, първо място държавно първенство Комите. Следващият номиниран е от основната олимпийска дисциплина, която с основание наричат царицата на спортовете – леката атлетика. През 2014 година българската лека атлетика отбеляза своята 90 годишнина. Нека приветстваме за медалите, заслужени с упорит труд и постоянство. Рената Петкова с треньор Джани Петкова. Всичко, Борис Петкова, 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 Борис Петк
място старша възраст. Трето място гюле жени. Държавно първенство хвърляне. Първо място диск. Трето място чук. Трето място старша възраст. Държавно първенство зала. Първо място балканско първенство. Трето място гюле. Четвърто място диск. Моля да заповядат треньора на арената и президента на клуба. Аплодисменти за следващия представител на леката атлетика. И това е Тихомир Иванов, треньор Георги Гетов. Държавно индивидуално първенство старша възраст. Второ място държавно индивидуално първенство мъже. 12-то място на европейско първенство старша възраст. Моля да заповядам треньора на Тихомир и президента на клуба. Летяща топка, мрежа, пас, начален удар, блокада, защита. Това е красивия спорт волейбол. Емблемата на полския спорт в думите е на спортния министър госпожа Мариана Георгиева. Нека пожелаем успех на националната състезател Кастел и Кастел и Право. Красива дъжка. Волейбол е по-късно в тази трябва да е 1996 президент Горко Георгиев. Пето място. Държавно първенство старша възраст. Шесто място – държавно първенство жени. Трето място – балканско първенство девойки. Моля да заповядат треньора на Стела и президента на клуба. Категория най-перспективни състезатели в спортно училище Георги Бенковски, в която са отличени и двама състезатели. Това са Александър Стефанов, скокове на батут с треньор Тони Русев, скокове на батут Спартак с президент Ивайло Лазаров. Държавно първенство индивидуално второ място, държавно първенство синхрон първо място, световно първенство индивидуално 23-то място. И Ивет Горанова, карате до треньор Или Илиев, клуб за по-низко за петто място, Русалин Русалинов. Национално първенство Комите е първо място, Ката второ място, национална купа Комите първо място, Ката второ място, международен турнир Комите е първо място, балканско първенство седмо място. Нашето училище. През изминалата година те не само тренираха и се състезаваха в различни спортни първенства. Радостно е, че те участваха и в различни конкурси – литературни, за приложно изкуство и изобразително изкуство. Напълно заслужено усилията им бяха възнаградени с класиране на призовите три места в различни жанрове на конкурсите. От номинираните в категорията таланти се отбори Виктор Иванов от 10-ти Б клас, победител в националния литературен конкурс по повод 170-та годишнина от рождението на Георги Бенковски. Ярка следа оставиха редица уважавани учители и преподаватели по спорт. Многократно са споменавани техните имена и имената на техните ученици и състезатели. Днес особено ни е приятно, че между нас е дългогодишният директор на спортно училище. Моля да поздравим с аплодисменти господин Цанко Вълчинов. Моля господин Вълчинов да заповяда. За мен е голяма чест
да отлича моя учител, директор и приятел, педагога и човека Цанин Половчинов. Със съществен принос в развитието на училището като педагог и директор по повод 45 години основаването. Светлана Исаева, участник в две олимпиади, 6-8 място. Георги Дъков, републикански шампион и рекордьор, участник в Олимпийски игри. Заслужил треньор Светослав Кузов, лека атлетика, подготвил Андриана Бълнова, републикански шампион и участник в Олимпийски игри в Лондон. Ивайло Русилов, медалист от световно първенство, второ място. Валентин Гергов, трето място, европейско първенство. Тереза Маринова, световен шампион и рекордьор за девойки. Европейски, световен и олимпийски шампион за жени. Моля господин Кузов да заповяда. Заслужил треньор Тодор Здравков, борба, подготвил Мария Натанасов и Христо Ангелов, световни шампиони за младежи. Пламен Петров и Венелин Венков, бронзови медалисти от европейски и световни първенства. Заповядайте, господин Здравков. Заслужил треньор Йордан Занов, вдигане на тежести, подготвил Валентин Тодоров, световен рекордьор и бронзов медалист от световно първенство. Моля господин Занов да заповяда. Заслужил треньор Христо Георгиев, гребане, подготвил Рита Тодорова, участник в три олимпиади с класирания второ и трето място. Цветан Петков, участник в две олимпиади с класиране трето място. Катя Ганева и Асия Точева, класирали се на трето място в световно първенство за девойки. Заслужил майстор на спорта и заслужил треньор Драгомир Драганов, спортна акробатика, подготвил редица европейски световни медалисти. Нина Дунева, Жана Михайлова, Ирена Дунева, Венцислав Генов, Ивелина Гиев, Борислав Вецов, Павлин Николов. Лилия Беркова, главен учител по български език и литература, отличена с грамота за достойно представяне в националния литературен конкурс, във връзка с 170-та годишнина от рождението на Георги Бенковски. Скъпи ученици и гости, нашето тържество е към края си. Пожелаваме ви да следвате примера на тези изявени спортисти и ученици, защото спортните победи са урод за родолюбие, а спортът се превръща в език на приятелството. Смело вървете напред и покорявайте висините на спортната слава. До нови срещи!